Края сме на една динамична седмица, пълна с политически игри и скандали. Институции на върха разменят любезности, оставки и вътрешни драми в редиците на управляващата партия, компромати, размахвани от опозицията. С политолога Петър Чолаков сега ще търсим отговорите на въпросите, защо се случва всичко това, очаквано ли е и какви са следващите политически ходове на партийните играчи. Той е вече при мен в студиото. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Преди около месец и нещо си мислех, че заради предстоящото председателство на Европейския съвет нашите политици ще го карат по-спокойно, ще се кротнат. Да. Обаче то какво стана? Виждаме, ако трябва в някои изречения просто да обобща така картината, виждаме едно изостряне на политическите противоборства, повишаване на темпото, повишаване на ритъма, ако искате, което е впечатляващо не само от гледна точка на самия трети мандат вече на Борисов, кабинета Борисов 3, но и дори в така погледнато по-назад. Според мен има едно доста голямо изостряне на политическата риторика. Видяхте, че през лятото скандалите не спряха. Тези скандали, разбира се, се използват опозицията и извън парламентарната опозиция и тази, която е в парламента. Но скандалите валят един след друг. През лятото видяхме около Калиакра нещата, които коментирахме даже с вас в това студио. След това прословутия Суджук Гейт, или горе-долу по това време, също което се случи с депутата Живко Мартинов ГЕРБ. След което сега Кум Гейт, и като че ли това Кум Гейт не може да бъде затворен. Добре, но виждате ли разлика в реакцията на такива скандали? Винаги имал. Такава борба между опозиция и управляващи винаги имал. Но като че ли поне аз виждам разлика в реакцията на сегашните управляващи, сравнено с предишни. Ако се върнем 10, 15, 20 години назад, тогава, когато е имало скандали, когато е си излизали наяве корупционни схеми или каквото и да било, или отново роднински назначения, батко, братко и така нататък, имаше там и дела след това в пътната агенция и така нататък, но реакцията тогава, като че ли нямаше никаква реакция от управляващите. Тоест, кучета си лаят, керванът си върви. И много-много не обръщаха внимание на това в какво ги обвиняват и какво се говори. Докато сега управляващите от ГЕРБ, като че ли на секундата веднага реагират, влизат в обяснителен режим, веднага взимат мерки, отстраняват се хора и така нататък. Дали сами или се уволняват и така. Прав ли съм или не? Според мен е, действително ГЕРБ сега, и това е добре, че вместо да се опитат да заметат скандала под килима, го адресираха директно. Според мен това е добре. Но ако трябва да говорим за конкретния казус с Делян Добрев и с Хасково, така за да съм съвсем конкретен, според мен е от тази солидарност, която демонстрираха ГЕРБ в защита на Делян Добрев и организацията по места, и въобще партията като цяло, и депутатите, естествено, на ГЕРБ в парламента. Делян Добрев спечели от този вот на доверие, който му беше оказан. Оставката му беше отхвърлена. Според мен ГЕРБ загубиха, защото върху самия Делян Добрев легнаха сериозни съмнения. Аз в никакъв случай не искам да предпоставям неговата виновност. Това е основен принцип на правото, че всеки е невинен до доказването категорично на противното. Но с тези документи, които бяха публикувани, нямам предвид, разбира се, Елена Йончева, много преди това в сайта Било излезе информация, имаше документи, които уличаваха самия Добрев. За мен той не успя достатъчно убедително да отговори на тези обвинения. А иначе, за да се върна назад в миналото, разбира се, че имало такива скандали. Сега просто в сравнение с последните няколко години, честотата според мен на този тип атаки, те са и двоостри, разбира се, не са само към управляващите, ще върти в другата посока. Изостри се, зачестиха тези атаки, като че ли имам чувство, че се връщаме назад някъде към 2013 година, когато беше, имам чувство, че това търси опозицията като ефект. Тоест, връщайки се, ако щете чисто символично, името Делян, препраща към един друг Делян, спира се Делян Певски,
протестите тогава. Само че като че ли се опитват, как да кажа, да обърнат играта, естествено, в своя полза. Какво искат да постигнат? Едва ли искат отново властта? Получиха е съвсем наскоро. Много добър въпрос, да. Нищо не се случи, не направих. Напълно съм съгласен с... Всъщност, така е. Значи, ако видим каква е ситуацията в момента, какво е съотношението на силите, виждаме, че БСП практически не е готова да управлява, ако трябва да бъдем обективни в това отношение. Продължава да изостават сравнение с ГЕРБ. Естествено, този тип атаки, които произхождат и от БСП, целят да повишат доверието в БСП, най-малко да ерозират доверието в ГЕРБ. Това е основната цел на това упражнение, така да се каже. Това е което преследва извън парламентарната опозиция. Факт е обаче, че тези, не ги наречем условно пет партии, които са извън парламентарните, които са ядрото на тази съпротива срещу кабинета Борисов 3, и традиционната десница, най-общо казано, ако добавим към тях зелените, Делс и така нататък, според последните изследвания, които имаме електорални, събират малко над 4% и половина. А при това, ако действат заедно, което към момента имаме сигнали само, такива плахи в посока на това, че действат заедно, а нямаме някакви категорични ангажименти, които са поети. Но при всяко положение, според мене, с такъв тип риторика, с такъв тип скандали, неизбежно започва наистина да ерозира подкрепата за кабинета Борисов 3. Последните електорални изследвания, които бяха правени, т.е. последните изследвания на подкрепата за кабинета Борисов 3, доверието в институциите, бяха всъщност преди Кумгейт. Много е любопитно, защото знам, че сега има колеги, които работят и на терен, какво ще покажат новите данни. Трудно е да се измери, дотолкова доколкото скандалът всъщност не е спрял. Вие виждате, че той просто прелива от Кумгейт, Хасково, започва да се говори вече за Габрово, разбира се, от ГЕРБ отговарят, включително сутринта виждам Тома Биков. Той самия от ГЕРБ изважда извежда на преден план други схеми, в които пък са замесени БСП. Така че наблюдава се наистина много изострен. Не се ли преекспонират нещата? Обяснявам какво ме предвид. Да се поставим на местото на управляващите, конкретно на Делян Добрев, като част от управляващите. Ето, още сега или от утре, вие ставате министър-председател или на някаква ръководна длъжност, дали в държавата или в общината. Трябва да се свършат определен брой задачи и работа. Самичък не може да я свършите. Нали така? Трябва да гласувате доверие на хора. На много на екип. Тогава какво правите? Какво правите, имайки предвид, че е много трудно да имаш по принцип в живота, един от уроците, да имаш доверие на някого. Как е възможно да намериш хора, които и то да... Какво, да не са от ГЕРБ, ако са от БСП, тогава те ще ти правят мръсно. В наша държава се прави мръсно. Или от друга партия, ако няма значение конкретно БСП. Доверието е безспорно едно от най-трудните неща, които човек може да получи. Много трудно се изгражда стабилно доверие към някого, независимо дали е професионал, дали е в личната сфера. За съжаление, обикновено се губи изключително бързо, изключително лесно. Понеже вие в началото на нашия разговор направихте така препратка към предишни кабинети и доколко фактически те са взимали отношение към такъв тип скандали и корупционни афери, аз така нескромно казвам, вече почти 18 години се занимавам професионално с анализ на политиката и си спомням на времето, далечната 2001 година, мисля, беше, когато беше скандал с Христо Бисеров и Йордан Цонев в СДС. Тогава имаше едни много такива дълги, продължителни и много разгорещени заседания, на които в крайна сметка Бисеров и Цонев бяха изключени. Но тогава, всъщност, аз не случайно правя тази препратка, Иван Костов, вие си спомняте какви невероятни разкрития имаше, хайде не невероятни, имаше много сериозни разкрития за корупционни схеми, свързани с управлението на Костов. След това тройната коалиция, прословутата тройна коалиция, управлението на Станишев, естествено това, което визирам, там хидроинженерните експерименти на Ахмед Доган и така нататък. Така че разбира се, че има такива скандали. Разбира се, че въпросът в политиката, особено в страна като България, е
на кого можеш да се довериш, на кого можеш да имаш доверие, защото ти трябва екип, трябва ти хора по места. И това, което също си казват управляващите, много често, може би трябва да имаш доверие по-скоро на близки и на роднини. За съжаление обаче, това като че се е превърнало в един определящ принцип. И много често ние нямаме реални конкурси. Нямаме възможност всъщност да имаме контрол. Защото когато навсякъде, или не навсякъде, но това е фундаменталният принцип на шуробаджанащината, на непотизма, на назначаването на роднини и близки, каква е гаранцията, че всъщност ти можеш да контролираш реално тези хора? Каква е гаранцията всъщност, че когато един такъв човек се окаже, че е гнила ябълка, общо казано, той ще бъде отстранен, или ти, само защото ти е роднина, близък, съученик от гимназията или така нататък, няма да предприемеш достатъчно решителни мерки? Струва ми се, че разбира се, че въпросът е стар, не, той препраща, както се казва, към древността за връзките и за шуробаджанащията, но добре е, че се поставя на дневен ред, добре е, че се извежда на масата. За мен обаче има една много голяма опасност и спирам до тук. Опасността е да се стигне до лов на вещици. Защото имам чувство, че сега и едната, и другата страна, и социалистическата партия, и ГЕРБ са започнали в максимална степен, търсят непрекъснато сензация, търсят да преекспонират тези скандали. Вчера гледах по една национална телевизия госпожа Сидорова, която е от БСП, която говореше за скандала в Габрово. Тя каза, последните няколко дни в централата на БСП в Позитано са дошли над 60 сигнала. Нека тези сигнали да се разследват, но според мен, пак казвам, опасността е в това да се стигне до лов на вещици, до това хора, които са професионалисти, да бъдат набеждавани и гонени. Ще ви кажа, ако си качествен, стойностен човек, морален човек, с професия, добър в професията си, и само защото си роднина, далечен роднина с еди кой си политик, край, за теб няма място в България. Не може да си намериш работа, едва ли не. Роднинските връзки и братовчетщината, това нещо трябва да бъде пресечено, доколкото е възможно. Защото в България е придобило много големи, много големи размери, и всеки, който поне малко, както се казва, навлязал в живота, или започне да работи, да плаща данъци. И това не е само в политиката. В политиката е фундаментален принцип. Има го в висшето образование, включително. Има го по болници, има го по най-различни учреждения, има го по в администрацията, по места и така нататък. И това е нещо, което според мен е, и то не е само според мен, обективно създава не просто дискомфорт, не просто дразни, демотивира хората да се стараят на работното си място. Съгласен съм. Всички сме се сблъсквали с това нещо. Да, има го и изобилства да видиш човек, който не става, който е гнил отвътре и няма уменията и способностите, и знаеш, че е на това място, само защото е приятел, любовник или любовница, или каквато да е връзка с еди кой си шеф. И най-вероятно, когато гледаме от тази позиция, да, имаме право, но идеята ми е да се поставим на другото място, когато, както казах, човек е качествен, стойностен и добър професионалист. Добре, тъй като времето напредва, да кажем няколко думи и за другия сблъсък, или поне опита да бъде представен за сблъсък и да сблъскат тези двама души най-отгоре. Премиера, да. Борисов, mm-hmm. и президента. Самия премиер ми прави впечатление, че през последните години се опитва да бъде много толерантен, да не влиза в сблъсъци и в война с отделни хора или институции, но ето, че постоянно му тикат боксовите ръкавици едва ли не в ръцете. Така изглежда. Не е точно така. Вижте, самия Борисов, действително, съгласен съм толкова, доколкото се опитва да води една по... използва една по-балансирана риторика, да кажем. В този задочен спор, диспут, както иска да го наречем, словесни дуели, които се водят между него и президента Румен Радев, Борисов като цяло успява да запази като че ли в по-голяма степен самообладание. Това обаче не означава, че неговите адютанти в ГЕРБ, като Цветан Цветанов, в по-ново време Антон Тодоров, самите те не изнасят, както се казва, фланга на атаката срещу Радев. Господин Антон Тодоров, например, прави много разкрития, знаете, включително
скандала с грипените, с тези прословути бойни самолети. Когато беше отправено от Радев обвинение спрямо Борисов за лобизъм, веднага самия Борисов отклони този тип атака, така доста спокойно отговори, без да влиза в излишни нападки или полемика, но всъщност тогава отговора дойде от страните на самите адютанти на Борисов, страна на самия Тодоров, който започна да говори за лобизъм от страна на Радев. Но каква е стратегията на едните и другите? От вчера за акцията на ДАНС в президентството. Да, точно така. Скандалът има по-дълбоки корни за шефа на кабинета на Радев, Иво Христов, за достъпа, който той има до класифицирана информация. Ето двойния аршин. Заради едно и също нещо, човек от ГЕРБ беше отстранен, т.е. не от ГЕРБ, от патриотите беше отстранен, но част от управляващите, а съветника медийния на президента за същото нещо не беше. Ами нека да видим точно как ще се развие този скандал. Аз не искам да предпоставям нещата предварително, но ми се иска повече да кажа съвсем накратко за стратегията на един и на другия, на Радев и на Борисов. Борисов знае много добре, че влизайки в директен сблъсък с Радев, неговия имидж може да пострада. Затова той не говори негативно, не се опитва да не говори негативно, да не напада, да не атакува. Това правят неговите тези фигури, които са в неговото обкръжение. Други фигури от висшия ешелон на ГЕРБ. Стратегията на Радев е различна. Радев се стреми да изкара на политическия ринг самия Борисов, защото отказва да се бори, както се казва, влиза в спаринг с адютантите на Борисов. И чита, че по този начин ще успее да изгради собствения си имидж на човек, който е решителен, решителен политик, решителен държавник, не е президент, който е кукол на конци на БСП. Стратегията и на един и на другия като че ли работи, но опасността за господин Радев е това, че за разлика от Борисов, който има за себе си ГЕРБ, все пак това е партията, която не просто е партията на господин Борисов, той е лидер на тази партия, това е на лидерска партия, нека да не се заблуждаваме. По отношение на господин Радев, господин Радев е дошъл на крилете, както се казва в президентството на БСП. Той беше подкрепен от БСП. Но ми се струва, че в момента, в който господин Радев започна да се отклонява от курса, който му се задава от Позитано, може да се окаже като тези герои в анимационните филмчета, които всички знаем, това клише, в което героя изведнъж се оказва във въздуха, няма превозно средство, няма самолет и започва да маха така ръце с надеждата, че ще му послужат за криле и в крайна сметка пада на земята. Така ви изглежда в момента президента? Не ми изглежда така в момента, но според мен има такава опасност. Да. Има такава опасност. Добре, пресочваме времето. Последни думи. Доста често, когато има някакви скандали, се говори, понякога с основание, понякога не, че тези скандали се разпалват, за да се скрие нещо друго, което се случва в държавата. Mm-hmm. В тази ситуация, към днешна дата, има ли нещо такова, което да... Има по-сериозни проблеми. Извинете, има по-сериозни проблеми, които тъкат в момента в държавата. От шуробаджанашките назначения. Не, че това е маловажно. В никакъв случай аз съм го казвал многократно. Но Дунарит, Емко, какво става с КТБ? Аферата КТБ, тази дупка, 4 милиарда ли беше? Колко беше? Това, да. Че... Този разговор просто изчезна от публичното пространство. Какво става с, не че искам да влизам в ролята на подгласник на господин Трифонов, но реформата на избирателната система. Аз съм си изразил ясно позицията. Според мен е такава реформа, посока на чиста мажоритарна избирателна система, ще бъде грешка. Но този дебат също беше отстранен. Така че много, много сериозни проблеми в обществото някакси бяха заметени под килима и бяха изместени от тази риторика. Политолог Петър Чолаков, благодаря за това гостуване. Благодаря. Така емисията ни завършва. Останете с програмата на TV+. Спокойно, успешен петъчен ден.